Добре дошли в едно приключение, което започва наново с всеки изгрев. Януари е и светът примамва със своите съкровища, чакащи да бъдат открити. Присъединете се към нас в пътуване до най-добрите туристически дестинации през януари, докато изследваме 5 забележителни места, които ще разпалят страстта ви към пътешествията и ще вдъхновят душата ви. Така че стягайте куфарите си, отворете сърцето си и нека тръгнем на това незабравимо пътешествие. 1. Барбадос. Представете си себе си на девствените брегове на Барбадос. Тук лазурните води се срещат с меки, финни пясъци, създавайки перфектния фон за целуната от слънцето приключение. Независимо дали сте ентусиаст на водните спортове или любител на разходките по плажа, който търси релакс, Барбадос има всичко. Прегърнете топлината на слънцето и гостоприемството на местните, докато се потапяте в ритъма на този карибски рай. 2. Порто, Португалия. От Карибите тръгваме на пътешествие до очарователния град Порто, Португалия. Тази завладяваща дестинация може да се похвали с смесица от чар на стария свят и модерна жизненост. Разходете се по кълдърамените улици, насладете се на богатите вкусове на местната кухня и, разбира се, опитайте световно известното портвайн в града, където той е изобретен. Порто е съкровищница от култура и история, чакаща да бъде изследвана. 3. Арлберг, Австрия. Докато навлизаме по-дълбоко в сърцето на Европа, Арлберг, Австрия ни очаква със своите спиращи дъха алпийски пейзажи. През януари тази зимна страна на чудесата се превръща в убежище за любителите на снежните спортове. Пухкавият сняг, чистия планински въздух и очарователните села създават магическа обстановка за каране на ски, сноуборд и други. Арлберг предлага несравнимо зимно изживяване, което със сигурност ще ви остави във възторг. 4. Тайланд, Азия. Избягайте от зимния хлад и се насочете на изток към екзотичните чудеса на Тайланд. Този завладяващ азиатски скъпоценен камък е гоблен от живи култури, девствени плажове и буйни тропически гори. Гмурнете се в кристално чистите води на Андаманско море, изследвайте древни храмове или се отдайте на тайландска кухня от световна класа. Природната красота на Тайланд и топлото гостоприемство ще направят вашето януарско пътуване незабравимо. 5. Тромс og Finnmark, Норвегия. За тези, които търсят небесен спектакъл, Тромс og Finnmark, Норвегия е вашата врата към хипнотизиращото северно сияние. Януари е идеалното време да станете свидетели на този спиращ дъха природен феномен. Арктическата пустиня, със своите заснежени пейзажи и уютни колиби, предлага несравним фон за това вдъхновяващо светлинно шоу. Открийте магията на Арктика и създайте спомени, които ще останат за цял живот. Докато приключваме пътуването си през тези най-добри туристически дестинации за януари по света, не забравяйте, че светът е пълен с чудеса, които чакат да бъдат изследвани. Независимо дали търсите приключения на тропически брегове, културни открития в исторически градове, зимни спортове в алпийски рай или небесната магия на северното сияние, има дестинация, която е идеална за вас. Януари е вашето платно. Нека вашата страст към пътешествията очертае пътя. Където и да решите да отидете, нека пътуванията ви бъдат изпълнени с радост, открития и спомени, които да цените. Светът е ваш да изследвате, така че действайте и създайте свое собствено приключение.